Трите най-популярни филма в света. Номер 3. Титаник. Титаник е романтична драма, режисирана от Джеймс Камерън през 1997 година. Той разказва трогателната история за потъването на Титаник по време на първото му пътуване през 1912 година. С участието на Леонардо Ди Каприо и Кейт Уинслет, този филм докосна сърцата на милиони зрители. Той генерира приблизително 2,24 милиарда долара приходи в световен мащаб, което го прави един от най-печелившите филми на всички времена. Номер 2. Отмъстителите краят. Отмъстителите е кулминацията на сагата Отмъстителите в киното на Марвел. Издаден през 2019 година от Антони и Джо Русо, този епичен филм включва много супергерои в битка за възстановяване на баланса във Вселената. С впечатляващи екшън сцени и трогателен завършек, той събра приблизително 2,8 милиарда долара приходи в световен мащаб. Преди да разкрием номер 1, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Номер 1. Аватар. Аватар, също режисиран от Джеймс Камерън през 2009 година, е революционен научно-фантастичен филм, който транспортира зрителите в ослепителния свят на Пандора. Направила е кинематографска история, използвайки motion capture и 3D по иновативен начин. С около 2,92 милиарда долара приходи в световен мащаб. Аватар е най-печелившият филм на всички времена. А ти, кой е любимият ти филм? Кажете ми в коментарите и не забравяйте да се абонирате.